My life be like, yeah. My life be like, yeah. Здравейте всички ви боксера, аз съм Спер 961 и започвам епизодите на Left 4 Dead 2. Сигурно много се чуете каква е тази игра, какво се прави. Реших да днес разен. Про геймплеови на нея. Сега ще видите какво представлява. Играта е някакво подобие на ужаси, но няма никакви ужаси в нея. Да ме пусне човек. Да, човек съм, но умрял. Мъка. Винаги хората и зомбите са 4 на 4, т.е. тези обикновени зомбите са ботове, а както виждате, това зомби с дългият език е човек. Да, и почти умряха всички. Да. Ето този голямото зомби е танк. Той е най-силното зомби. Да, ето човек съм. Взима се с Е. Това е птичка. Това не ми трябва. Добре. Взима се с Е. Когато приближите до тях, искате Е и ги вземате. Така. И започваме. От цялото. Дори той кога стена там, паси. Аре, бе. Търмък. Тази бомба, която държа, просто ще видите за какво става въпрос. Ето вижте какво прави. Просто вземам вниманието на всяко зомби. Ето сега и така ще направим. Тук има още една. И добре, нека пуцалото започне. Така. С левия бутон може, когато сте близо до зомбито, да го облъзнете. Ето така. Просто когато нямате патрони. Значи не много ефективно. Поне трябва... Фък, това е чарджър. Най-силното обикновено зомби. Да, ето и танка. Това е най-силното. Единственият начин да го убием с молотов. Молотов да се надявам, знаете. Фък. Не. Тук мисля, че нямаме шанс. Да. Другото важно нещо е, в момента не мога да се изправя, т.е. да вървя, да тръгна. Някой друг трябва да дойде и да ме изправи.
Защото аз не мога. Аз съм шокиран в момента. Да, този трябва да го спася. Аре, мри, бе. Да, спаси го, ама... Е готов пак, виж че от пак. Аре, ма помогни ме го пак. Еба си търмъка. Аре, май са, бе. Дриш ли, да, аз вече умирал. Ето, HP-то ми е долу. Тоест HP-то. Да, това е. Бас. Ако аз го пак беше спасил, от сега вече да сме ги завзели. Но... това се мисли. Трябва да се мисли. Бре, това не може... омага, пак ли... омага. Съвършен даун. Добре. Изберем нов сервер. Малко съм болен, но се надявам гласа ми да ни е много променено. Добре, сега ще се пусна зомби да видите. Малко. Не мога да съм зомби. Добре, пак ще съм човек. Ще разделям... другото... имате второ оръжие. Второто оръжие може да го... да, защо? Може да го изберете да... или да е оръжие, или да е пистолет или нещо такова, или да е мили. Мили помага за омага. Така, мили помага за близък бой. Аре, елате, помогнете ми, бе. Добре. Имам аптечка, това е добре. С левия бутон задържате и така се възстановявате кръвта. Това е адреналин. Просто дава темпорари кръв. Темпорари означава недълго траен. Тоест непостоянен. Каквото и да било. Много къл. Както казвах, мили много добро оръжие за близък бой. Вземате по... да. И ви чупихме танка. Мавицата ви. Аре, помогнете ми, бе. Убиха ни. Завзеха ни. Това е мо... Да. Не искам съм човек, бе. Баба, бе. Добре, ще пробвам да ремогна. Вляза по това. Добре, без читав. Добре, ще вляза в този сервер. Зомбитата са много видове, от които са най-разнообразни. Сега ще питам да покажа повечето. ОМГ! Пак трябва да игра човек. Както в CS с М сменяти отбора.
сега пак някой ще каже, това е подобие на CS. Това не е подобие на CS. Това няма нищо. Няма никакво подобие. Motherfucker. ОМГ! Уби го сам! ОМГ! Еба си! Добре. Както казах, това няма никакво подобие на CS. Тази игра е измислена преди CS да съществува. Така че... вече не мога да кажете, че това е подобие на CS. Не е подобие на CS. Добре. Както вече в момента имам един лазер. Той ми помага за по-голям accuracy. Accuracy означава точност, прецизност. Да съм по-точен. Така да кажа. Ако искате да сте по-точен в удара, в далечния удар, просто задръжте shift. И така Мелика много не ви играе. Тоест... да, разбрахте. И мадафака втори танк. Това не се случва често. Да, и умря. Танка по принцип има около 40 000 кръв. Ако не се лъжа. И на всяка игра се спалва по един път. Това за първи път ми се чува да се спалва втори път. Или е бил някакъв жалък от мен, който си е направил танк. Добре, малко, не моля да съм зомби. Не мога. Така. Моля да бе, дрижи. Добре, това е мили уипан. Мадафака, ти помойте ли се плюже? Добре, това ги парад на зомбитата ли са? Аре, мърдай бе! Добре, тя включа мили уипана. Както казах, мили уипан е много добър в близкия бой. ОМГ! Так за трети път. ОМГ! Мърдай бе. Шматка. Добре. Това е киселина. Това е киселина. Киселините ги има само в спитарите. Това е подобие на... това е вид зомби. Добре, това са... това... вземам... да. What the fuck? What the fuck? Много стана без глас. ОЛГ. Так за 5 път. Малко. Мърк. Добре, в момента взех огнени патрони. Тоест, ето вижте сега какво става. Ако стрелна по зомби, то се възпалява. Тоест, те подпала. Какви вора възпалява. И тези зомбите само Чак Норис мога да ги победи. Не, шегувам се. Това са просто едни ботове. Им патрон им трябва и умират. Добре, включвам мили по ипана. О.
Ма... Ха-ха. За малко смукъра да ме фане. Смукъра има дълъг език. Така улавя противниците си. Добре, вторият вид зомби е Хънтър, който за мен е най-добрият вид. ОМГ! Добре, това е брониран. Много трудно мога да ги убия. Само трябва да стрелите в главата. При който 10% шанс патрона отиде. ОМГ, за какво ме пусна на табак? Добре, както казах, втория вид. Да, аз съм дигит. Е Хънтър. Той може да изведнъж да изкача изведнъж. Тоест, когато най-малко очаквате, той изкача от някъде си. Другия вид е Бумър. Бумър е един дебелак, който плюи слус. И ако ви оплюи... Добре... ОМГ! Добре, няма ли накрая съм зомби? По принцип винаги искам да съм човек, но сега искам да ви покажа какво представлява си зомби. Добре, следващия вид е Спитър. Спитъра... плюе слус. Не слуса ми киселина. И по принцип е много опасна, защото взема много хилт. Другият е Чарджър. Чарджър вече мисля, че сте го виждали. Едната му ръка е мега голяма, а другата му ръка е като на 2 годишна. Имам предвид мега малка. С едната си ръка... Да, това е по-добре. С едната си ръка се засилва. И ето го Хънтъра. Ето го Хънтъра в момента напада човека. А ето го и Бумъра. Motherfucker. Добре, ще видите. Сигурно мисля още 5 минути да запиша. Добре. Шокирахме танка за малко. Motherfucker. Да, вече убих ви. Така вече много хора ще се питат, има ли хакове за тая игра? Момчета, не се надявайте на никакъв хак тук. Защото по принцип това е една от най-защитените игри. В смисъл в ОМГ. Добре, както и да е. Добре, това беше всичко от мен днес. Напишете в коментарите, да, ако искате епизод 2. Добре, виждане скоро.